Свински стейкове от джулан с бейби френски картофи и мащерка. За целта са ни необходими 2 стейка, които вкусяваме с червен пипер, сол и аз използвам за мазнина шарлан. Втриваме много добре, обръщаме от другата страна и по същия начин действаме. Много е важно преди да ги запечем в силно загрята фурна за около 10 на минути, да ги цепнем по ето този начин, който аз ви показвам, за да не се надуят, когато се свие кожата, естествено. Картофите вкусявам с червен пипер, свежа мащерка, тук използвам олио, сложих и малко сол и разбира се разбъркваме. Ще ви покажа аз как си беля гъбките, за мен така са най-вкусни, махам и пънчетата, които не хвърлям, а използвам за други ястия за бульон, направата на бульон. След като ги измия добре и съм ги почистил, режа ги на едро, на 4, слагам малко олио отново и малко сол, отново разбъркваме. След като са се запекли стейковете, ги варим от тавичката, извинявам се, добавяме зеленчуците, в средата слагам малко пресен лук и пресен чесън, стейковете са отгоре, за да може мазнината да се пусне върху зеленчуците, малко масло, готварска хартия отгоре, за да не се загори, слагаме и фолио и след 4-5 часа е топ. Чао!